Добро утро и добре дошли в понеделник. Сега се подготвям за сутрешната рутина. Днес започва официално и сега трябва да се представя пред всички, които са в това предизвикателство. До сега бяхме само екипа, който го правим. Сега вече са всички хора, които се записаха и ще трябва сега да се представя. Аджба, за какво съм тук и какво ще правя. И така. Часът е 6:18, 6:20 влизаме и започваме, така че с вас ще се видим вече след като свърши рутината към 7 часа. Ето и кафето ми, все още не е изпито. И само секунда. Вижте я. Кой ще стои, ще ме гледа. Или ще спи. Или ще спи, ще ме гледа. Никой не знае. Така че, хайде до след малко за вас. Току-що свършихме, предизвикателството свърши, то беше до 7 часа, в момента е 8:30, обаче след това имахме и Zoom с момичетата, които го правим това предизвикателство, за да обсъдим някои неща. Днес, както ви казах, почна официално с хората. До сега го правихме само ние четирите, за да можем да се стиковаме и да можем да видим къде, как и кое. Така, днес беше първия ден с хора, мина много добре, направих един стречинг и се представихме и поговорихме с жените, които бяха. И след това си обсъждахме вече нещата, които да можем да вкараме и направихме вече крайния график, който ще е за седмицата. И така, това правихме до сега. Аз съм на второ кафе, сега ще отида да си направя нещо да хапна и най-вероятно ще е филийка пълнозърнест хляб с малко или котич сирене или крема сирене, ще видя, и 1 или 2 варени яйца. Това ще е моята закуска. Горе-долу нещо такова, не знам аз още какво ще е, краставичка и такива неща. И да, трябва да си прегледам тефтера, да видя днес какво имам да правя. 10:40 мисля, че сме на Body Pump или нещо подобно беше. На Barbell Stretch. То е почти същото, така че в 10:35. 10:35, само да си го запиша, че не съм. Така. Стречинг. Така, поглеждам си тефтера и през това време, докато си гледам тефтера и там закусвам, ще си пусна да си свалям клипчетата от събота, защото затворя лаптопа. Защото трябва да се обработват и влоговете. И така, свалям си клипчетата, хапвам и се оправям за тръгване, защото сега ще стане 10 часа и ще трябва да се тръгва на фитнес. И така, започва днес понеделника. Желая ви хубава, ползотворна седмица, изпълнена с хубаво време и усмивки. Дори да няма хубаво време, усмивките да са на лице. Така.
Добре, чувам да хапвам и ще се видим с вас след малко. Така, закусих, оправих се, аз бях облечена за фитнеса, така ще си ходя. Поправих от татка, прибрах нещата от мивката. Раз ми прибрах нещата и от миялната по местата им. И сега след малко, тук до 5 минутки тръгвам да ходим да си направим класа, който сме си букнали и така, после като се прибера ще видим вече, днеска ще е много топло, 29-30 градуса, ще видим къде и какво ще правим и ще го измислим вече в последствие. Не знам и аз точно какво ще. Отворила съм навсякъде прозорци и врати, за да се проветрява. Кученцата си влизат и си излизат. Ето ги сега так му влизат. И така, много е топло, хора. Обаче не да се оплакваме. Али така сме се разбрали. Нека да е топло. Аз предпочитам да ми е топло, отколкото да ми е студено. Да. И вчера беше топло на презентацията, която имахме в градината на Анито, но просто си беше много добре. По-добре така, отколкото да съм навлечена в якета и какво ли не. Свалила съм си клипчетата от събота, ще ги обработя днес, ще ги направя на цял влог. И така, ако имам време, ще обработя от неделя, но не знам, не обещавам. И така. Хайде, чао от мен за сега и ще се видим с вас след класа, който имаме на фитнеса. Аз мислех, че съм се включила, като съм се прибрала, пък не съм се включила. Както и да е. Направих си 3 лъжици скир, 1 доза протеин, 1 круша и малко флейк от кокос. Сложих си вътре няколко ядки, орехи и не бадеми, ами лешници. Нямаме банан. Ванко ги е изял и затова ще ядем без банани. Това ми е обяда след тренировка. Часът е 1 без 10, между другото. Адска жега е вънка, направо не е за излизане. Аз си букнах утре за 8:30 да ходя си направя миглите, защото вече изчезнаха. Няма мигли почти. То мина доста време, да ви кажа, от последния път. Сигурно месец и половина някъде. А горе-долу на месец ходя. Този път нещо се запатачих. И съм си букнала час за утре сутринта 8:30. Трябва да кажа после на Ванко, че утре ще ме кара. Сутринта си букнах, защото утре съм на офисите. Започвам вече, нали, всеки ден да си ги чистя до петъка. И една муха влезна. Няма как да не влезе. То нямаме комарник. Гадория. И утре си записах час за 8:30. Оле, как мразя мухи. Сега трябва да взимам палката. И така, после ще видим къде ще излезнем след обед. Сигурно на парка да изкараме децата и те да излезнат малко да покарат. Или там да поиграят на нещо, защото сега е много топло. Сега е адски топло. Просто ако се изплескаме на този парк и ще се сварим. А пък сянката ще е заета. То сега ще е така. Децата са ваканция. Днеска е и бан холидей. И изобщо днес не е за навънка. Но след обед ще отидем да ги изкараме малко. И така. Такива ми ти работи.
хора. Сега ще хапна и ще трябва да обработя влога. Между другото, сега го обработвам до 7-та минута съм. Имам още 25 минути да обработвам, ама какво да правим? Нищо, ще отговоря тук и на един коментар, мисля, че има под едно видео. Ще отговоря и на него, докато хапвам и после ще се включа по някое време. Най-вероятно ще трябва да се чуя с една жена за предизвикателството, защото искаше да се включи и все още не е късно, нали? Айде, първи ден е днеска, от утре вече може да почне, ще видим. И така, такива работи. Абе, ще си свърша някаква работа, така или иначе, ще си обработвам, ще си свърша някаква работа и ще се включа по някое време. Здравейте и от мен! От следобеда 4:30 е. Аз до сега си върших работа тук. Викам чай си включа. Едно кафе съм си направила, но почти съм го изпила. Записах си мигли утре за 8:30, както ви казах. Сега дойде време да си го запиша и в тефтера. Обработила съм влога, в момента се обработва даже, ето. Влога от събота. Сега като се обработи, ще си сваля клипчетата и от неделя и леко по леко, от време на време ще си обработвам, защото няма как. Сега тък младенето ми звънна, най-вероятно ще се разберем кога ще излезнем и ще трябва да извънна обратно, защото не вдигнах, че тръгнах да записвам. И така, ще ви се включа после да ви кажа какво сме решили. Изядох едно млекце с портокал и шоколад черен. То вътре има съвсем малко шоколаде. Доспих си кафето, на Алекс направих да хапне, тя се изкъпа. И сега е 5:10 между другото и сега отивам да се преобличам и 5:30 излизаме към парка, за да покарат децата малко колело и там да поиграят, защото вижте как е оляла тук. Глед, мляко се е сложила в това шише. Маля, аз не ви показах от миялната, то тече. Не ви показах от миялната как се сви шишето й. Погледнете. Какво шише стана? За сега се съм го мила така, да съм чакаш, добре да се измия в миялната, защото Мия сама може да се направя по разия един тон. Чакайте, ще изсипя млякото и ще го изхвърля за пластмаса. И съм пускала другите шишета и защо е нямало такъв проблем. Сега какво му стана с това? Какво му стана това шише? Не знам. Просто направо като го видях и щях да падна. И щях да ви го показвам. И съм забравила и тя го е видяла. Моля се напълнила мляко вътре. Просто не мога. Хайде аз да ходя да се обличам и да тръгваме след малко. Готови сме за парка. Обувам се и пак няма кой да ме следи. А камера се е отказала тотално от мен. Да. Не. Взимай я. Бера. Бери, айде дамкаш. Бързо. Бързо. Излезна ли? Да. Браво. Браво. И така, хора, тръгваме и ще се видим после с вас.
Да. Прибрахме се от парка и обелих тук. Не обелиха, измих тези пресните картофи, половината, които Ванко ги извади от градината ония ден и ги нарязах и сега пържа, защото на него много му се едат пържени картофи. И аз ще хапна малко ден, но сега докато се пържат ще си хапна спанак с ориз и скир отгоре, защото така обичам. А пък после вече, като ги изпържа, с него може да си хапна и някое друго картофче. Обаче, докато станат, ще ям, защото съм гладна. Тъкмо и после да ям по-малко картофи, защото ако съм гладна и ще изям половината картофи. Затова по-добре да се наям и после да си хапна малко картофки. Видяхте, на парка си изкарахме много добре. Слънцето взе да пада, нали, взе да става така по-поносимо, отколкото беше през деня. Децата караха, играха, люляхме се, парзаляха се, какво ли не правиха. И така беше весело. Оговорихме се утре към 12 часа да тръгваме към плажа, да ходим на плаж. И после ще се приберем към 6 часа и аз да мога да отивам утре на работа, защото вечерта съм от 7 часа на работа. И така. Не знам как ще изкарам след плажа работа, но ще видим. Ще се понапънем малко. И такива ми те работи за сега. Ванко още го няма от работа. Часът е 9 без 15. Обаче след малко трябва да си идва вече, така че после като се навечерям, като изпържа тия картофи, отивам да се къпя. И така. Той обаче се пържат 100 часа на котло на хора. Не знам. Добре, че вече не е толкова топло. Защото иначе щях да умра тук. Някои прозорците са отворени и влиза и излиза чист въздух. И така. Оставям ви, после ще ви покажа картофките, пък сега се сипвам да хапвам. Айде пак на обичайното място. Видяхте картофките. Изкарах една чинийка с картофки с сиренце, докато Ванко полива доматите. Засяга още 3 корена даже. Утре, ако ми остане време, ще ви ги покажа. И също така каза, че ягодите са взели да почервеняват. Аз не съм ги видяла, защото там не съм ходила, но утре, пак казвам, ако ми остане време, ще ви ги покажа, тъкмо и аз ще ги видя. Той поля ягодите, поля доматите, зася още 3 корена. След това, аз преди това вечерях, докато пържих картофите и той вечеря. Сега пак долу пуши една цигара, затваря гараж, заключва и се качва. Часът е 11:30 и доста окъсняхме, ама то сега като се стъмва и по-късно и просто тук как да легнеш 10 часа? То няма как да стане тази работа лятото. Да се надяваме, че ще успяваме по някакъв начин. Майко. И така, какво друго ще да ви казвам? Сега забравих. Какво ще да ви казвам? Както и де. Изкъпах се, облякох си пижамата и лягам. Жужата къде е? Ето я там отзад. Тя се е нагряла. Махам покривалото и спим от вити хора. Юргана е чафосан, обаче Ванко още не е замрънкал, че му е много жега. Ама ние спим от витите, така или иначе. По някое време си завиваме само кръстовете, иначе изцяло сме от вити. Даже и тях не завиваме понякога, ама както и да е.
Защото пък утре 31 градуса пак го дават. Ще ходим на океана. Други ден обаче го дават 20. 10-12 градуса по-малко, което... Ти какво ровиш тук, бе? Ела тук. Какво ровиш, бе? Да го махам ли? Да го махам ли, бе? Махам ли сега? И 10-12 градуса по-малко, което е много, нали? При положение, че днеска е 30, утре ще е 20, примерно, просто... Ама да, не го махам, защото ще стане 20, 22, 3, 4, до и 5 най-много, което няма да е толкова топло, така че добре сме си органчето все още. Когато дойде време, ще го махна за 2 седмици, да кажем. Ще видим, дето може да почне и дъждовния период, не знам, ще видим. Че то тук скоро не е валяло, така че нищо чудно да ни изненада е така един месец да не спре да вали. Ама ще го мислим, когато започне. Все още не го дават да вали. Добре, слънчево ще е. И така. Аз се включих да приключа влога. От събота съм си качила един, остана ми неделя и този днеска ще ми остане. Пак вървя 2 назад. То няма време да обработя. И така, мили хора, благодаря, че останахте до края на видеото. Благодаря, че харесвате, коментирате и хайпвате видеята. Пак виждам, че много хора гледат видеята, но не се абонират. Абонирайте се, напълно безплатно е, така помагате на канала ни да се развива. И да, лека нощ може да ви кажем. Чао и до утре сутрин на кафе. Жужи! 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 Кажи чао! Кажи чао! Ще кажеш ли чао? Ще кажеш ли чао? Чао, бао! Да? Айде да се гушкаме. Айде хора! Чао от нас!